Вратаря готов? Вратаря! Не бързай! Още!
Vem cá, Tito. Ô, Gordo, vem cá. Šuška, šuška, ti si tuka. I tuka. Хората са фанете. Ей, Буве, фани човек. Буве, най-задният човек. Денка. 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 Един. Сам! Три монополности!
Добре, Джеко, браво, Джеко. Браво, Джеко. Иски, иски, нека ми се отвори атака. Той си до колената. Е, това е, пак на него. Не, кога се дава. Махай я, махай я. Махай я, бе! Много пами фу! Але, махай се, бе! Бубе, бубе, маха, маха! Е, бактиме се, един кали. Е, Денка! Денис! Вълят ли ти ягите? Вече много мъгави ме! Едно! Бъркате се всички! Браво ми те! Всички се бъркате! Не е означава и после да видите. Маги! Аз знам, че си Маги, ама вече чек, не знам как те пишат. Пишка ми, човек, да не знам. Сам! Бути, бути само! Браво, бе, Денка, бе! Браво, Денка, браво! Чеки! Чеки, гледай, чеки! Чек, то, най-отпред се, чек! Ато! Денис! Не бързи, бут! Центъра, ми не е, то ти е право! Пак, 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 Митко, пак, Митко! Бубито! Идва! Не е там, Митко! Центъра! Е, това е, Митко не е там! Ясно друго! Ясно друго! И! Бубе, много е бавен, бубе! Бубе, ясно за бърбава! Бубе, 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 Кико! Кико! Браво, Денис! Браво, Денис! Браво, Денис! Браво, Денис! Браво, Денис! Денис, браво, Денис! Ти си Павчо! Чакай, бързи, идвам! Шишка! Прибирайте ли, прибирайте ли! Браво, браво! Отваря, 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 отваря! Браво, Феро, браво! Ти ти гледай, Митко! Ти си! Браво, Митко! Удар, бе! Прибери, прибери, прибери! Играй! Браво, браво, браво! Хайде, хайде, хайде! Ой,
Ne, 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 ne
стой, стой! Ляво друго, ляво друго! На кой ти? Ajde, portide! Ajde, sa mene! Стой, браво!
Не го подаш. Тук късата, да не сме още един. Правите! Е там, наш от него си. Главата на глава, ти си там десно. Центъра. Чушка. Хайде, Кико. Хайде, Кико. Хайде, Кико. Сам. Не бе, да, двама ще го бият тебе. Браво, Стоби. Не, двамата бит. Ловиш, от ти го биеш, ти към него. Браво! Всички връща, айде бе! Браво, Чишка! Браво! Боло, там си ти! Глава! Нищо! Перо! Стой! Задново! Ляво тръгва! Дясно е сега, дясно е сега пак! Чушка! Май ляво! Бъде ляво! Един! Айде центъра! Айде Денка! Ще бъде с тази скара, Феро! Денка! Добро! Мини! Нищо, айде! Браво! Инспирация не е свършила! Ясно, Бор! За тебе! Бабче, ти май! Браво, Кали! Късата, Боби! Центъра води! Айде си, до теб! Тико влиза! Влиза! Отвори, Джек! Влади, къса, Влади! Мах я вече, ма! Ето, от тука, още! Е, моли Калип, Браво, Меси! Меси! Моли Калип, стърдем! Браво, нашо! Взгани му как се вкара. Ние правим прес, ама не ги бия! Хаса! Движете се! Джек тръгна! Айде, взея! Взея Денкът! Още малко, айде! Тука, Бубе! Абе не, Джек, поставям, бе! Ево, Кире, его! Полчай! Всеки път ти губе по дистанцията! Не
лошо да ритаме. Дяко, дяко, Киро, дяко! Сам си, дяко. Дяво, ти! Ите, ело ми носи! Ето, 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 ето! Ето, майка ти, дяба! Добър! Олега, си вижди си притупката и смееш! Това е смешно! Това е смешно! Аз съм! Аз съм! Аз съм! Аз съм! Аз съм! Това не е дигнал нищо. Сам си.
borba. Idemo! Denis.
Jao!
Да, помогу. Могу, да? Добрый.